Здравей! Добре дошъл в новия ни видеоурок. Днес отново ще отворим книгата на познанието, като този път тя ще ни разкаже за различни български билки. Остани до края, за да разбереш, че освен лечебни свойства, билките имат енергийни вибрации и се свързват с различни български традиции и народни танци. Освен това, ще ти предоставим и QR код, който ще те отведе до допълнителна информация за всяка една от изброените билки. Приятно гледане! Смей се с пълен глас! Това е лечебно! Пусни всичко ненужно. Лекотата е твоята сила. Говори с мъдрост и мълчи с достоинство. Пречисти се. Само тогава ще видиш ясно. Освободи се от старото, за да можеш да поемеш новото. Успокой сърцето си. Любовта ще намери пътя. Назови болката и тя ще се разпадне. Пречисти се и ще намериш вътрешна сила. Издръжливостта е твоето изкуство. Тихо, но силно. Бъди като пролета, нежна и неповторима. Помни любовта. Тя е ароматът, който оставя. Пази себе си, в твоята твърдост има светлина. Почисти отвътре и всичко ще се проясни. Успокой се. В тишината е силата ти. Пречисти пространството. Отвън и отвътре. Подхрани себе си и ще поникнеш отново. Затвори теча и ще се събереш отново. Помни корените си. В тях е силата ти. Силата е в това, което носиш скрито. Остани ниско и ще устоиш на всичко. Изправи се отново. В теб има здрава сърцевина. Утеши се. Всяко раздразнение иска мек отговор. Лекотата на тялото започва с мекотата в сърцето. Не се страхувай да отстояваш границите си. Силата е тиха. Бодлите ми пазят сърцето. Остани изправен. Тишината също лекува. Чистото сърце е най-голямата сила. Пусни старото с лекота. Новото вече расте в теб. Истината горчи, но лекува. Тишината също има сърце. Аз съм границата, която не се прекрачва без нужда. Носи радост, без да се преструваш. Сладкото е в мярката. Понякога силата е трънлива, но точно тя пази. Сърцето не се страхува, когато е вкоренено в себе си. Животът не е лек, но си струва усилието. Понякога пътят към лекуването минава през тъмното. Истинската сила е тази, която не се нуждае от украса. Говори тихо, ароматът ти ще стигне далеч. Онова, което те ожилва, понякога е точно онова, което те лекува. Нежността е сила, която идва от сърцето. Свържи се, за да разцъфнеш. Живота е плод, който споделяме. Силата не е в шума, а в сладостта на онова, което е озряло. Силата не винаги е горчива. Понякога тя е меко, скрито утешение. Дори горчевината може да бъде красива, когато е истинска. Аз съм димът, който лекува. Границата между вътре и вън. Нежността е вечна, когато е вярна. Мекотата не е слабост. Тя е път към сладостта на живота. Няма сладост без защита. Бодлите пазят зрелите плодове. Където има път, има и лек. Отпусни се. Когато престанеш да контролираш, животът се прелива в теб. Простотата е сила, която е поддържана с чистота. Виждаш ли ме? Или вече си ме сънувал? Търпеливата сладост зре в сянката. Гледай из вътрешното си око. Яснотата идва от тъмното. Аз пазя прехода. От студ към живот. От тъмнина към сила. Първия лъч носи лекота. Позволи си да дишаш отново. Благодарим ти, че стигна до тук. Сега нека спазим нашето обещание и ти покажем, че всяка билка може да се свързва с различно хоро. Нека започнем с право хоро. Според българската традиция, билките, които се свързват с право хоро са анасон, овес, обикновен бук,
пача трева, синя жлъчка, малък зимзелен, синя слива и теснолистен живогляк. Продължаваме с дунавско хоро. С него се свързват дадените билки анасон, коноп, магданоз, червен божур, валериана и лозята. Следващото хоро е граовското и неговите билки са индрише, жълт кантарион, магарешки трън, чесън, грамотрън, дрян и трънка. Пайдушкото хоро пък се обвързва с латинка, вишна, дива ябълка, целина, подбел и глухарче. Последното хоро зад днес е шопското. То се характеризира с глухарчето, киселия трън и обикновения орех. Това бяха най-известните хора. Има и още, разбира се, но както видя, доста от тях се повтарят, защото ритъмът на енергийните им вибрации съвпада с съответните хора. Нека сега преминем към следващата част. Ето и QR кода, който ти обещахме. Сканирай го и прочети допълнителната информация, която подбрахме, ако ти е интересно. Там ще намериш и различни рецепти. Като стана дума за рецепти, знаеш ли, че всяка рецепта, която е автентична, се изписва на латински? Но не се притеснявай. Сега ще те запознаем с най-често използваните съкращения, които ще срещнеш в билкарството. CRP се означава рецепта. CMF Species означаваме измери сме си билките, а с DS се означава дай тази доза. Ами това беше краят на нашия видеоурок. Надяваме се, че ти е харесал. До следващия път!